телевизионен блокбастер Съкъс се преплитат съдбите на двете най-мощни фамилии Стамбул. Това са семействата на Зои Паша и Огрин Ефенди. Двамата са най-големите производители на Съкъс в целия свят. Зои Паша притежава холдинга Зои Съкъс Индъстри, а Огрин – концерна Огрин Съкъс Инвестмент. Зои Паша има двама сина. Това са Рачкур и Силвен Сунур. Рачкур е син от първата жена на Зои – Сапунджи. Силвен Сунур е от втората му жена – Албенджи. Двете са сестри. Сапунджи загива именно в катастрофа, при която шофира Албенджи, но тялото й не е намерено. Следствието доказва, че коланът й е прерязан с ножичка за ногти, която намират в чантата на Албенджи. Но по-лошата сестра подкупва свидетелите да кажат, че не обича да си прави маникюр. Албенджи е истински дявол и има любовник, който се казва Китодарогло. Той редовно я посещава в богатата къща на Зои Паша, преоблечен като жена под името Китидже. Огрин има една прелесна дъщеря и това е Мариханам. Тя е бивша балерина, която чупи крак на едно състезание по мятане на гюле. Огрин решава да я прати на фирмено разузнаване в къщата на Зои и тя постъпва на работа като глуха слугиня. После обаче се влюбва в Рачкур. Той също се влюбва в нея. Но и Силвен Сунур я харесва, а той е доста лош. Мариханам също има брат. Това е най-популярният певец в Турция – Шмаркан. Шмаркан прави шеметна кариера, като краде хитовете на българския си колега Веселин Маринов. Но дали Шмаркан е истински брат на Мариханам? Времето ще покаже. Здравей, синко! Мараба, печне ме! Здравей, синко! Мараба, Мурук ефенди! Привет, тате! Анджан Гърбаш! Какъв е този шум? Джангър Йок! Не е шум. Тенекеханъм. Айрон Мейдън. Това е Айрон Мейдън. Рачкур Фенмерак Айрон Мейдън. Това е моята любима група. Ай, сиктен джангър. Спри я. Моля те. Кафетос. Кахър сурат. И ми кажи... Защо си толкова тъжен? Джигер кръг! Корема ме свива! И бумбър от кюфте! И от притеснение ще гръмне като бомба! Ай! Рачкур Сюргюн, а? Защо си толкова разстроен? Йок, Сюргюн! Йок! Не съм разстроен, не съм! Ханъм мерак! Любен съм в една жена! И кеф! Тенеке, баба! И искам да стана нейния рицар! Алай, Юргюн! Сюргюн, Гаргюн! Много е хубаво. Успокойно, момче. Гел! Успокойно. Гел! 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 Яваш бе, яваш бе, сърсем! Кочко джемите, пезевен бабайт? Истински красавец! Гизел ханам, а? Хубава ли? Чок, Гюзел! Мурук ефенди. Много е хубава, тате. Машала. Браво. Сеир Баджак. Балерина. Уруския. С прекрасно тяло. Кузунак. Извита като върба. Дрот сърма. С куприна на кожа. Тюрлюгнеч. С добро възпитание. Малиби. И много скромно. Кускус. Абе, красива. Кускус. Толкова хубава. Красива. Ага. Ох и шейтан. Дяволска работа. Йок шейтан. Момичето е чудесно. Алтън ханам. И има златно сърце. Ако знам. Курнас йок. И много се разбираме. Вай, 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 вай. Интересно, интересно. Сърцем. Кандърма лабе. Каза ли бе, момче? Рачкур карамазесурат. Траме да не ме отхвърли. Сиктир хабайок.
Шефте ти бегаш. Не за първи път постъпваш глупаво. Аслан, Аслан. Така е, така е. Аслан. Така е, така е. Зоируш, Сандък Кирис. Отивам да гледам телевизия. Сандък Кирис? Ти и телевизия? Гел. Ела, Гел. Ела. Искам да гледам обедните новини. И Амет Топан, Аркадаш. Дават моят приятел Амет Топан. Българистан, политик Сърсен? Големия български политик ли? Аж Българистан, политик. Явер Кармаза Баши Бузук Станиш, ефенди. Да, заедно с червения лидер Сергей. Кибрит, ефенди. Пехливан Бойко Бабаит. А Бойко Борисов? Кибрите фенди, пехливан Бойко Бабаит. Балтия Топан. Той го свали от власт. И мой Аркадаш. И... Курнашулия. Амет Топан сега е в опозиция. Резил. Срамота. Резил. Срамота. Резил. Срамота. Българистан, жуй сакъс, паш мегда. В България има бъдеще за нашия бизнес. Ама... менте, наргиле. Слушането е лошо. Йок, менте. Не е лошо. Ама ръчкур хайр йок. Да, но за мен няма. Ей... Ербаб, Ерачкур. Бъди смел, Сан. Ербаб. Бъди смел. Ашко съм, тате Мурук ефенди. Благодаря, тате.